Скъпи приятели, каним ви на концерт с музика на Тейлър Суифт и Селена Гомес. Концертът ще се състои на 24 март от 17:30 часа в Академия Христо Ботев. 100% от печалбата ще бъде за спонсориране на Академията. Целта ни е българската и американската публика да подпомогнат училище Христо Ботев. Можете да си купите билети и да дойдете, както и да споделите с ваши приятели. Ще се насладите на музика, изпълнявана от професионални музиканти и на интересно сценично осветление. Концертът е подходящ за деца и възрастни. Очакваме ви с нетърпение. I'm Carolina of Carolina and Light Rush. We are doing a live tribute concert on March 24th with a light show, courtesy of Liquid Sky Productions, to the music of Selena Gomez, Selena Quintanilla, and Taylor Swift. We would love to see you there. And a little preview of the show starts now. I was